Здравейте! Днес ще снимам клип на Clash Royale. Извинете, но просто не искам да започвам нов акаунт в Clash Royale, затова ще се продължа моя. Това е моя. Имам две легендарки, които са Lumberjack и Miner. Ето ми ги картите. В шопа имам тези. И да ви кажа, че ако искате, ето ми го клана. Сега ще ви кажа дали има места. Няма места, но хубавото е, че всички сме колидери и шанса да не кикнат е по-малък. Сега ще започнем да играем. За сега хубави карти ми се паднаха. Хограйдър бързо. Да ви кажа, че рекорда ми Макс купи е бил 8 арена. Преди малко паднах от 8 арена, защото ми бъгна играта и ми се обърнаха хората. В смисъл, нали, както виждате хората, моя човек гледа натам, към другия, пък той гледаше към мене и това беше бъг. В смисъл, остана бъг и изписа, че съм минус купи. И заради това. Ужас. Ice Wizard. Кажете долу в коментарията, ако искате да започна да снимам по-често на Clash Royale и на Minecraft, на различни игри. Чудно ми е да чупя ли другата кула или направя в King Tower. Не, знаете, ще щупя кулата. Свършен. Не е свършен. Пишете долу в коментарите за някакви декове, моля ви са. И ако може да задържате всички карти от първа до 7 арена, без легендарките, само Lumberjack и Miner. И го взех на две... не на две коли. Взех го на почти на две коли го взех. А той за сега ми е взел 0. Свършене. Оказа се, че е много слаб. И ес! Късах го. Ще играя докато събера краун честа и ще спра до там до клипа. Ако питате, майнера ми е от 8 от 10 Clan Battle Chest, а пък Lumberjack ми е от Legendary Chest на 7 арена. Нали там няма честове, ама иначе... то сме къса сега. То за сега ма скъса. То сме победи. За първа атака много гадна
атака ми пусна. Нищо. Ако искате да ми копнете дека, ако имате майнер или ломбарджак, ето ми го, това ми е трети дек, това ми е втория, без който аз съм си го измислил сам. И ето го този, който един мой приятел го измисли. Добре. Човека като гледа майма дека за сега като наслави от The Clashers. Това комбо ми е едно от най-силните в целия дек. В смисъл, ето гледайте сега и колата му е рип. What? Fuck. Много гадно ми е дека. В смисъл, вижте ми дека, много пъти така са ме били. Той има лава балон дек. Нашия приятел има лава балон дек. Пишете предизвикателства и истина ли предизвикателство долу в коментарите. Ще ми е интересно какво ще пишете. И в момента ме трикранва. Да. Нищо. Кажете ми долу в коментарите какво искате на какво искате да снимам. И на какво искате да снимам, на коя игра. Или скоро може и да има един влог. Ама не се знае още. Този много бързо се отказа. И в момента май ме спечели победа.
И комбо рип. Лава хант. Трябваше да се досетя, че може, щом има балон, има и лава балон дек. Yes! Сега ще отворя сега пред вас ще отворя Crown Chest. 11 джема. Yes! Hog Rider. Spear Goblin, нищо. Еликсир колекция, ще има епик. Не, камън. Чао и до другия клип.